Здравейте, аз съм Бождар Михайлова и сега ще реагирам на новата песен на Гери Никол, Готина луда. И сега ще ги пуснем. Вчера съм била, какво ми се надуваш, да не съм ти жена. Ще ти покажа кой е шефа на мига. Аз много ясно запомни ме така. Да, шефа много готина и луда. Такава съм, това не е заблуда. Не, мога да съм нежна и груба. Готина, яка и много обгасена. Тебе няма. Всичките пантери ще ти делат като копенца пред Гери Мяу. Това е моята игра, с един ход ще те размажа най-много с два. О, да, ще те бъдам, ще те бавя, ще те карам да се чудиш как да не забравиш сега. Да, само е така, само е така. Абонирайте се за мен и напишете коментар. И натиснете знакът ОК. И натиснете знакът Кой ще я бара,